пакости на Емил от Льона Берия, Астрид Лингрен. Емил от Льона Берия, онзи, дето живее в стопанството Катхолд в общината Льона Берия в окръга Смолън. Да сте чували нещо за него? Не? Така ли? Но в Льона Берия, уверявам ви, нямаше човек да не познава ужасното синче на Свенсенови от Катхолд. Този Емил, който правеше повече бели, отколкото имаше дни в годината, и така бе подплашил жителите на Льона Берия, че събраха пари, сложиха ги във вързопче и ги отнесоха на майката на Мил с думите. Може би ще стигна да изпратите ваше Мил в Америка. Те си мислиха, че в Льона Берия ще стане много по-спокойно, ако Емил го няма, и естествено бяха прави, но майката на Емил страшно се разлюти и захвърли парите на земята, да се разлетяха по цяла Льона Берия. Емил е нашето добро момченце, извика тя, и ние си го обичаме точно такова, каквото си е. Алина, слугинята в Катхолд, се обади. В край на краищата нека помислим и за американците, какво лошо са ни направили, да им натрапим Емил. Тогава майката на Емил изгледа Лина продължително и строго, докато Лина разбра, че е казала голяма глупост. Тя започна да заеква и се опита да оправи работата. Дама, подхвана тя, нали във вестника на Women Review пишеше за онова страшно земетресение в Америката. Искам да кажа, то пък много ще им стане, ако на всичкото отгоре Емил. Да мълчиш, Лина, сопна се майката на Емил. Веднага отивай в обора да издуеш кравите, че то е единственото нещо, от което разбираш. Лина грабна ведрото, втурна се към обора и така почна да дои, че млякото се разпръска около нея. Винаги работеше най-добре, когато беше малко ядосена, затова сега дуеше по-равномерно от обикновено и през цялото време си мърмореше под носа. Все пак трябва да има някаква правда. Бивали всички беди на американците да се падат, но аз с удоволствие бих се сменила с тях и Майя и ще взема да им пиша. Ето ви наше Мил, пък я ни пратете вашето земетресение. Много се изсили нашата Лина. Тъкмо тя искала да пише писмо до Америк. Тя, дето толкова знаеше да пише, че дори у дома в Смолън те можеха да й го разчитат. Не, ако трябваше някой да пише писмо до Америка, то щеше да е майката на Емил. Тя беше много силна по писане. Записваше всички пакости на Емил в една синя тетрадка, която държеше в чекмеджето на скрина си. Той пък какъв смисъл има? Питаше таткото на Емил. Не помисли, че само хабиш молива заради белите, дето ги върши това хлапе? На майката на Емил беше все едно дали хаби молива. Тя неотменно продължаваше да записва всички негови пакости, само за да узнае Емил някой ден, когато порасне, какво е вършил като малък. И тогава да разбере, защо косата на майка му е посивяла и може би все пак да си я обича, въпреки всички дебели коси, които са й поникнали заради него. Но вие сега да не си помислите, че Емил е бил лош, никак дори. Майка му беше съвсем права, като каза, че той е добро момченце, а освен това приличаше на ангелче с русата си къдрава коса и с ясно сините очи. Емил беше и добър, естествено, а майка му справедливо записваше и това в синята тетрадка. Вчера Емил беше добър. И записала тя в тетрадката на 27 юли. Цял ден никаква пакост ни е направил, което се оказа причинено от той, че има висока температура и сякаш е отпаднал. Но още на 28 юли температурата на Емил бе спаднала достатъчно, за да изпълнят неговите похождения няколко страници от тетрадката. Защото това хлапе имаше сила колкото млад обича и само да беше здрав, успяваше да направи безброй много пакости. Такова хлапе никога не съм виждала, казваше Лина. Сигурно вече сте разбрали, че Лина не одобряваше много Емил. Тя обичаше повече Ида, сестричката му, която беше добро и послушно дете. Но Алфред, ратаят в Катхолд, много обичаше Емил. Никой не знае защо. Пък и Емил обичаше Алфред. Те се забавляваха заедно, когато Алфред беше свободен от работа и Алфред учеше Емил на разни полезни неща. Как се оседлава кон, как се ловят щуки и как се дъвче тютюн.
И последното не беше кой знае колко полезно и ми опита само един единствен път. Но все пак опита, защото той искаше да може всичко, което Алфред може и да прави всичко, което правеше Алфред. Веднъж Алфред издялка на Емил дървена пушка. Нали е много мило от негова страна. Тази дървена пушка беше най-любимото съкровище на Емил. Другото му съкровище, не чак толкова любимо, беше малката грозна фуражка, която татко му купи при едно посещение в града, когато просто не знаеше какво да прави. Обичам пушката и шапката си, казваше Емил на смолънско наречие, и нито една вечер не отиде да спи, без да вземе шапката и пушката в леглото си. Сега, запомнихте ли кой живееше в Катхулт? Таткото на Емил, който се казваше Антон, майката на Емил, която се казваше Алма, сестричката на Емил, която се казваше Ида, ратаят, който се казваше Алфред, слугинята, която се казваше Лина и най-сетне Емил, който се казваше Емил. И Кро сама, естествено, не бива да я забравяме. Тя беше дребна, мършава бабичка, която живееше в една колибка в гората и честичко прескачаше до Катхулт, за да помага при прането и за надениците, и други такива неща, и за да плаши Емил, и да са страшните си приказки за духове, и привидения, и призраци, убийци, и кръци, и разни такива смехури, каквито само Кро сама си знаеше. Но сега може би вече искате да чуете нещо за пакостите на Емил. Той си ги вършеше всеки ден, освен когато имаше температура, така че спокойно можем да изберем който ден си искаме и да видим какво е направил тогава. Впрочем, защо пък да не вземем именно 28 юли, а?